И здравейте, дами и господа, днес с мен са Йото, ето го. Днес ще правим състезание по къщите двамата. Аз защото си няма. Ето го Вертес. Така, данните ми за днешно състезание е 10 минути. Виж колко е си да почне. И да, нека да Лани, за ко започне? Ще почне състезанието е. и 12. И 22 трябва да сте свършили. Направим място, де чувак гледам. И при мен няма място. При теб има повече място и брат така го направи. О, тук Йоан гледа. Един участник си е изчупил оградата, не знам защо. Кой? Ти кой? Защо? Виж, че нямаш ограда. Кой ми е оградата? Кой го разкараме оградата? За скрап. И колко трябва да се свърши? 22. И 13. Кой те ева, признайте, ако сама трай. Абе, господине, що на там правите входа, бе? Кой? Другия участник. Вижте го. Важното е да крепи плеткоди мои ноги. О, тук гледаме някакви яки къщички, дами и господа. Тази дървената. Ще лезем про този участник да разливаме. Ма някой не руши пода. Другия участник не руши пода. Типа майката, какво ти руши пода? Да, се качва на моята. Позитика. %, че режисьора ни чупи всичко. На пригодено, не е. Трябва да направим. Без когато играем 1-0-0-2. Едно плеткоди. Да, им ще вижте на втория участник колко е. Значи, ако не разберете на кой, първи участник е Йото, втория е Вертес. Така. Вижте на втория участник колко е крива вратата. Вижте на втория къде след глибата. Вижте му вратата! Вижте му вратата! Сега искам да вляза да видя къщата. Вуй! Да ми да с малко ще се върне. И да. Стъмва се. Може да го направим. Команда. Не знам. Това е къща на първия участник. Да. О, да. О, е. О! И 22 имате още 6 минути. Ще покажа на кой ви, че смятам да е... Ще го направим по много по-забавен начин. Победителят ще се избере като фърля въдица върху него. Не е забавно. Лек. О! Гледаме някаква техника. Шиба май. Това е голяма техника. Не можа да го оцеля. Аз си фана е ония участник, ще го доведе кратко. Аз съм готов.
Вратички няма ли фащате? Да сложите, господине. Добре. Вай, аз му... Не ли си... Да. Знаеш, че може да има гейм мод 3? Да, има. Това е там, онека няма. А кой беше строителски? Сега да оборудвам вътре не съм оборудван. Не съм готов. Мали, имам малко време, имам 5 минути. Дядо, пръдна, чухте ли го? Имам 5 минути, бързо. Давайте! О! На вертес май няма да стигне времето. Това вертес. Стиба майката на дъжда. Искам да гледам как ще се оборудва къщата. Кой вертис? Но за да не му пречи на Йото, ще го гледам от... Ето. Стиба майката вертис. Ти не знаеш, че си вертеса. Стиба майката, йо. Защо? Що така да О, вижте каква е градинка. Маленца, всичко. Нове мазни. Ще вкарам нови правила. В къща искам да има поне един enchanting table. Добре, бе. Ако Вижте му легото лагна. Айде, Легото ти лагна. много си нормално. Бега, напусти. Сержант. Стражан побели, Яла гащи му стърчи хуя на партати. Чайте от им втора участник да видим. 15-13 трябва да сложиш енчантинг и половинче. Отпадаш. Той е един крафтинг тейбъл да има поне. О! Това пък си крила. Мисля, че ще му помогнат. Да се изкачи на върха. Да се направи на Батман. Имате още 4 минутки. Ако те го са. Който е да се обикаля малко. Парти хуя. А не, да стоите по къщите. И ще срещне Методи му кура отпред и отзад. Дето го напред. Няма, те са едни и същи картини. Няма ли четвърна? Пак си пълната игра. Искам да го гледам. Как прави дискотека? Я ще бе батия. Човек, ти в момента се издаш. Кой се дава? Познай. Методи те Ела, че ми трябваше. Ела. Сигурно. Ела. Аз съм готов. И 9. Готово. Да. Ай, сега ти си готов да склоня. 3. Чакай! Ще боря в чата. Чакай! Чай само да се намеря. Няма чакай. Чакай по-бързо, по-бавно е! Едно край. Има още, чакай. И край. Да. Колкото толкова. Ами човек, кай! Ела първо моята. Не, аз съм до негота да разгледам. Ела първо негота. От друга страна. Май не точно нещо вратата. Че и кон има. Че няма и порта. Защото тук има кабелстон по дяволите. Защо има кабелстон? Господине, моля ви, не се нарушете, защото ще ви десисквалифицирам. Има кабелстон. Виж. Ай, бягай, Методи, всичко разваляш! Ела първо моята, ела първо. Конете ми тръгнаха! Юруш! Кой стана? Кой стана помчи така? Господине, идей се прейте. Вие преди малко държахте. Аз ли ще влием или ви? Аз ли с злом? Така. Това е много лошо, в честа няма нищо. Кой иска да има табан? Енчан дига няма нищо. Леглото ти е бъгано. Мен не ми е, ама. Вау! Иде! Юруш! Юруш! Само аз ли?
Чакам да има това нещо. Юруш! Юруш! На кой го Това остана от къщата ми, господа. Да, между това би за днес. Чакайте! С малко и твоята ще дойде с рибе. Телева си. Метали. А. Сега. Ко правиш? Да работим. Сега. Животно. Гори вода. Гори вода. Гори вода. Къщата ми гръмна. Не мога да го запомня. Ей, как станеш? Къщите! Чипа майка, как ще и по-газа. Ще направим енергийно. Икона се спаси и ми умря, ако не. Ти кой спасяваш къщата? Спасявай се къщата, че вътре има лава. Опа. Юруш! Накъде? Да, между това беше от нас. Чакай. До нови срещи.